Сега да се позанимаем малко с устройството на цигулката. Цигулката се състои от долна и горна резонаторни дъски, като долната дъска е направена от дървото явор, а горната е направена от смърч. Като едно време, още 16 век, те са доставяли материала от България. Тук, както виждате, резките са напречни, а тук са надлъжни. Това се казва царги, които подобряват обема на цигулката. Това тук е охлюв или глава, ключовете, с които настройваме цигулката, струнникът, който държи струните, и той е за по-финно настройване. Това тук се казва гриф, той е направен от дървото абанос, както и подбрадникът на цигулката. Това тук са ефовете, от които излиза звукът на цигулката, а пък вътре, не знам, трябва по-отблизо да го заснемете, най-важната част, това е душичката на цигулката, която свързва горната с долната резонаторни дъски и провежда звука от горната към долната дъска. Това пък тук се казва магаре. Магарето, то поема най-голямата тежест. Това е колич, който е създаден за удобство на цигуларя, за да са по-свободни ръцете. И струните, които са настроени на квинта. Това са ми, ла, ре и сол. И мисля, че това е достатъчно за цигулката. Сега да обясня за лъка. Лъкът е дълъг около 75 см. Той е направен от еластично дърво, за да може да пружинира върху струните. И от космите на конска опашка, тук са използвани. Това се нарича жабка. Също е направена от абанос. На цигулка може да